навлизаме в последните решителни минути на тази футболна среща. Дълго подаване по фланга и може да става. Не изпускай момента. Открий кода под етикета на бутилка от половин, 1 или 2 литра или под езичето на Каменица Кен. Регистрирай го с SMS на 1890 или на Каменица БГ. И на всеки 15 минути между 12 и 20 часа може да спечелиш преносим мини-хладилник. Каменица. Не изпускай момента.